Hello, my name is Stella Doseva. I come from Bulgaria. I feel very special here. I feel very lucky to have to find to you. За клиника естетик разбрах от моята приятелка, която се е оперирала тук при вас и е останала много очарована от вашите грижи. Да, моите гърди, за съжаление, са увиснали, понеже съм кърмила цели 2 години и ослабнах около 15 кг и това нещо влияеше много зле на моето самочувствие. Аз го правя преди всичко за себе си и искам да се чувствам добре, като се погледна в огледалото. Чувствам се много специално, чувствам се наистина много специално. Абсолютно всички са много любезни с мен. От самото идване, от аерогарата с трансфера до тук, абсолютно всички са... ме кара да се чувствам специално. Това е точната дума. Карат ме да се чувствам много специално. Yeah, I feel a little bit stressed, but I hope everything is be perfect. Чувствам се малко в стрес, но съм сигурна, че всичко ще бъде перфектно, защото самия персонал, вие ми давате да се чувствам сигурна във вашите ръце. Здравейте! Казвам се Стела Досева, аз съм от България. Здравейте! Аз съм Денислав Димитров, също съм от България, на 38 години. Дойдохме в Турция специално в клиника естетик за повдигане, лифтинг с импланти, както и корекция на ареолата плюс зърната ми. Чувствам се много добре след операцията. В момента е 5-я ден след операцията. Чувствам се много добре и не съжалявам, че посетих тази клиника. След операцията, след като се отворих очите след операцията, всички бяха много любезни, много грижовни към мен. Доктор е един страхотен професионалист. Много ви благодаря, доктор Би. Въпреки, че бариерата, че не знам перфекция английски, винаги ми намираха човек, който да ми помага и да ме обгрижва и да ми обясни абсолютно всичко в детайли. Като цяло се чувствам една голяма късметлийка, че научих за тази клиника от моята много добра приятелка, която е направила и тя 2-3 процедури. Много ви благодаря за всичко. Бих препоръчала и препоръчвам с 2 ръце клиника естетик, защото обслужването им е на много високо ниво и най-важното за мен е, че аз тук се чувствам като вкъщи. Препоръчвам ви от сърце. Благодарим ви много, Aesthetic International, и ще се видим скоро. Чао!